И добро дойде в Теклешери, днес ке снимаме още едно видео от Fortnite. Днес ке снимаме на YouTube канал от Панче Митро. Има голям поздрав Тучем Гейминг, субскрайбсите на него и на Дацо Fortnite, ево като му са Дацо. Днес ке купуваме Pickaxe от BOOTSTRAPS. И айде започнем, ево. 3, 4 и бум! И сега ке окупувам Dynamo, Динамо от сезона 5. Ево го. Айде, 3, 4 и бум! Ева ги да видим локер. Тук ева го Динамо и викик се купа, имам драйвер, имам вижън и BOOTSTRAPS. Ева го. И това беше от това видео. Ако ви се допадна видеото, ставите лайк, шер и субскрайб. И чао!